Здравейте, приятели на канала! Както виждате, тук зад мене е пълен хаос. Сега ще ви покажа. Вчера кастрихме ореха, приятели, понеже ще за какво става просто. Понеже е почнал да чурее отгоре надолу, виждате, и ореха фактически става опасен за нас. За какво е опасен, приятели? За нас. Значи, вчера не можах да снимам видео, понеже бях сам. Сега се качвам нагоре по ореха. Да ви покажа. Вижте вътре, самия орех вътре е изцурял. Погледнете на къде вари още клона. И това е по същия начин. Това се отреже от тук. Това от тук. И другото от там. Фактически ще остане само и тия долните части. И ще стане като чадър за сянка, приятели. Сега слизам долу. Погледнете, приятели, какви дебели клони съм рязал с една машина на батерийки. Много съм доволен. Значи машинката е звяр. Вижте само за какво става въпрос. Това е малка част. Имам още горе за рязане, както ви казах. Кастрям високите клонове, защото са опасни. Ето тук, приятели. Вижте още. Те се чупят. Клоните става опасен. Пък може и ореха целия да се изкорени. Не знам дали знаете, на корен на орехите коренищата варят на плитко, приятели. И може целият орех да падне на един такъв вятър. Погледнете колко е още над къщата. Не знам дали виждате. Да намаля малко. Погледнете колко е още над къщата, приятели. Вижте къщата къде е. А колко беше още, представете ли си? И тия всичките листа тияха върху къщата. Пълнеха са луците. Това решихме да го свалиме додолу. Приятели, това е машинката, която ви обяснявам. На ток. Поръчах го през един сайт. Направо е убиец. Реже като звяр. Отгоре го рязахме това вече. Вижте как изглежда. Е по този начин. Значи ще стане като чадър. И тая машинка реже, приятели. Машинката е направо звяр. Само погледнете какъв. Това дебелина. Виж, погледнете. 30 см. Погледнете за какво става въпрос. Погледнете. Погледнете, приятели. Какво става въпрос. Сега ще ви демонстрирам как. Машинката е звяр.
тук като падна, чупиме саксията. Погледнете само за какво дърво става въпрос, приятели. Всичко това съм го рязал с тая машинка. Машинката е убиец. Отстранихме опасните клони и сега на пролет може спокойно да си пием тук кафенцето. Има няколко щети, но не са непоправими. Скатихме саксията. Ще го правим. Ореха остана чистки като само за сянка, приятели, като чадър. По-малко листа, по-малко плодове ще има, но няма да има опасни клони, които да направим тук. Няма да има опасни клони, които са чупят и падат. Сега ще изчистя тук. Погледнете къде ги трупам. Излезна 1 тон дърво, излезна, приятели. Това е всичко, приятели, за днешното видео. До следващото видео. Чао!